Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили във връзка с Формула 1, с автомобилния спорт. И сега две теми, които са свързани с представянето на Ферари. Константин Димитров ни ги изпраща, който пита какво е мнението ми за болида на Ферари, как изглежда той е кардинално променен, но дали ще бъде достатъчно добър, за да се бори отново за победите, и мнението за работата на Джеймс Алисън и факта, че той промени окачването от поворот на пуш-рот. Значи, онова, което прави впечатление на всички, е много по-добрата скорост на Ферари, видимо в работата с двата нови супер меки модела гуми, с суперсофт и с ултрасофт, които са 80-ти от секундата по-бързи от суперсофт. Ферари наистина работи добре с гумите, постига добра скорост, има темпо. Факта, че окачването бе променено, дава предимства при настройването на колата. Значи, минималните аеродинамични предимства, които имаше при пуш-рот, както обясни Адриан Ньюи, в конструкцията на Ферари в последните 4 години, всъщност дават много по-малък общ резултат в представянето на скоростта на автомобила и в използването на гумите, отколкото работа с поворот, с окачване на избутване, което обаче дава много повече възможности за настройка, за достигане на добри работни температури в гумите, изобщо за управление на колата. И Кими Райконен, и Себастиан Фетел сега са много по-доволни от усещането в колата. Макар че Фетел бе много дипломатичен. Аз бях на този голям брифинг, който той направи още след първия си ден в автомобила, в който каза: аз не усещам кой знае каква разлика в управлението на автомобила, или ако има, тя е идва от общото усещане за различния пакет, който имам, различния двигател, който имам за гърба си, различната аеродинамика. Да, има и влияние на системата на окачване отпред, но разликата не е толкова осезаема само от това, че ми е променена геометрията на окачването. Просто при промяната на геометрията на окачването Ферари има много повече възможности за избор на различни настройки в работата на цялата кола. Нещо, което миналата година те не можеха да направят, просто защото промениха цялата задна част. И аз пак си спомням, Алисън обясни много внимателно, че ако бяха променили предната част, можеше да се загубят в търсенията си. Сега нещата са ясни. Както промените в задната част, с революционната задвижваща система в някои свои компоненти, и с работата на предното окачване нещата се получават по-добре. Въпросът е дали Ферари като скорост в дълга серия от обиколки ще успее да има темпото, което е необходимо за да печели състезанията. Иначе Алисън като конструктор, тъй като и такъв е въпрос, Алисън като конструктор е изключително прецизен и много иновативен в работата на автомобилите си именно с гумите. В тази област той е много силен. Шаситата, които той правеше и в Lotus, и сега в Ferrari, дават една много добра скорост на движение на колата и в различни серии, без да е толкова акцентирано върху аеродинамиката или върху механиката, или върху просто баланса, който намира Алисън, без да прави някакви решения, които са, как да кажа, от типа на Ньюи, толкова блестящи, толкова запомнящи се от аудиторията, успява да намери начин да направи колите си бързи. Отличен инженер е наистина, работи от толкова с години вече в формулата, но сега на негово разположение вече е целият ресурс на Ферари, с всички възможности, които има за изследвания и развитие. Резултатите са определено добри. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.